събота той влезе по обичая си в синагогата. Помолиха го да прочете от книгата на пророк Исаия. Духът на Господа е на мене, защото ме е избрал да благовестявам на сиромасите. Прати ме да проглася свобода за пленниците и проглеждане за слепите, да пусна на свобода огнетените и да проглася, че е дошло време Бог да спаси народа си. Днес се изпълни той писание, докато го четях. Изпълни се? Но само Месия може да изпълни обещанието. Как ще? С тия думи Исус се разкри като Христос, Божия помазаник, пратен да спаси народа си, но юдеите не го приеха за Месия. Искаха да го хвърлят от хълм, но той мина посред тълпата и си отиде. Уличката, малка тясна, в Иерусалим този ден. Гледка страшна е събрала цял народ. Този, който даваше живот, по смъртния си път върви сега. С тежки рани, в кръв потънал, той върви сега, носещ язвите греховни на света. Победител на смъртта, народи всички, пейте му хвала. Ще те помня, Долоруса, ще те помни вечността, че по тебе към Голгота той вървя. И неистово тълпа там крещеше доказ сега. Хулен, мразен и презиран без вина, без вина. Down the Via Dolorosa in Jerusalem that day, the soldiers tried to clear the narrow street, but the crowd pressed in to see the man condemned to die on Calvary. Down the Via Dolorosa, all the way of suffering, like a lamb came the Messiah, Christ the King. But he chose to walk that road out of his love for you and me. Down the Via Dolorosa, all the way to Calvary. The blood that would cleanse the souls of all men made its way to the heart of Jerusalem. Down the Via Dolorosa, all the way of suffering, like a lamb came the Messiah, Christ the King.
out His love for you and me. Down the Via Dolorosa, all the way to Calvary.